Искам да благодаря на всички, които са дошли и да ви кажа добре дошли. Като член на Сдружение Планта ме поставиха да ви поздравя всички във връзка с Рождество Христово и нашия концерт. И аз просто набързо, без никакви така губене на време, искам да питам само децата дали знаете какво ще празнуваме сега и да кажете какъв е предстоящия празник и защо сме се събрали. Коледа? И какво се е случило тогава? Рождество Христово. Кой се е родил тогава? Исус Христос. А вие знаете ли какво е станало той, като се е родил? Точно така. Това е било предвестник, че се е родил Спасител. И във връзка с това, че се е родил Спасител, българите вярват. Вярват в Христос и затова се казват какви? Християни. Точно така. Ти си просто страхотна. И за да не забравяме за това, че сме християни и да не забравяме за Вифлеемската звезда, днеска ще се посветим изцяло на това да ви се радваме, колко сте прекрасни, колко сте талантливи. И ние страшно много се радваме, че сте част от Планта. Чрез Миро, разбира се, която е страхотен педагог. И пожелавам ви много творчество. И благодарим. И да започнем с едно стихотворение, което ще каже Лазар Тодоров. Кой ще си го обяви сам? Чакай, бе, сега ще казвам. Сякаш поле бил цвет